През 2015 година над 10 000 деца в България са засегнати от действащия 60-годишен закон за борба срещу противообществените прояви на малолетните и непълнолетните. Настаняването в интернат е най-тежката възпитателна мярка, предвидена от закона. В началото на учебната 2015-2016 година в такива институции са настанени общо 204 деца. В България те често са настанявани произволно или противозаконно за прекалено дълго време. Тази практика представлява сериозно нарушение на международното право, включително на Конвенцията на ООН за правата на детето. Това е Дарина. Тя е родена през 1999 година в град Плевен и идва от проблемно семейство. Като тинейджърка става жертва на трафик с цел сексуална експлоатация. През 2012 година е настанена в кризисен център за деца, пострадали от насилие. Остава там за около година, или 4 пъти по-дълго от препоръчителното. През април 2013 година местната комисия за борба срещу противообществените прояви на малолетни и непълнолетни иска от съда да премести Дарина във възпитателно училище-интернат. За да я предпазят от възможно сексуално посегателство, възрастните предлагат тя да бъде лишена от свобода. Първоначално съдът не уважава искането, но месец по-късно се съгласява момичето да бъде преместено за неопределен срок в интерната в село Подем, област Плевен. Дни преди преместването си, Дарина прави опит за самоубийство. След двудневен престой в болница, тя е изпратена в интерната, където прекарва следващите 3 години от живота си. Възрастните, които я склоняват към проституция, така и не са наказани. 5 месеца по-късно, Дарина прави повторен опит за самоубийство. През 2016 година Дарина успява да осъди България в Страсбург за отнетото право да обжалва задържането си, както и за незачитане на правото и на лична кореспонденция, тъй като в интерната всички телефонни разговори се следят. Не случайно България е критикувана многократно за своята неадекватна към правата на детето правосъдна система. В интернатите децата се настаняват при крайно лоши материални условия, често без отопление, без топла вода и без санитарни помещения. Те нямат достъп до здравни услуги и качествено образование. Пример за това е интернатът в село Подем, където е настанена и Дарина. За периода от 2011 до 2013 година едва 3 ученички са получили дипломи за средно образование при среден успех от 3,67. Въпреки това, интернатите са най-скъпото място за настаняване, финансирано от държавния бюджет. Издръжката на едно дете за една година струва 10 603 лева. Всеки ден без реформа в детското правосъдие е един ден по-малко детство. Подкрепи реформата сега!